Псалом 74. Боже, защо си ни отхвърлил завинаги? Защо дими гневът ти против овците на пазбището ти? Спомни си за твоя народ, който си придобил от древността, племето на твоето наследство, което си изкупил. Спомни си и за хълма Сион, който си обитавал. Отправи стъпките си горе към вековните развалини, към всичкото зло, което неприятелят е извършил в светилището. Противниците ти реват пред събранията ти. Поставиха своите знамена за знамения. Познати станаха като човеци, които вдигат брадва върху гъсти дървета. И сега всичките му ваяни изделия те събарят изведнъж с брадви и чукове. Предадоха на огън светилището ти. Оскверниха обиталището на името ти, като го повалиха на земята. Рекоха в сърцето си: нека ги изтребим съвсем. Изгориха всичките богослужебни домове по земята. Знамения да се извършат за нас не виждаме. Няма вече пророк, нито има между нас някой да знае до кога ще продължава това. До кога, Боже, противникът ще укорява? До века ли врагът ще хули името ти? Защо оттегляш назад ръката си, да, десницата си? Изтегли я и сред пазвата си и погуби ги. Боже, царю мой от древността, който извършваше избавление сред земята. Ти си разбил морето със силата си, ти си смазал главите на морските чудовища, ти си струшил главите на Левиатан, дал си го за ястие на людите, намиращи се в пустинята. Ти си разцепил канари, за да изтичат извори и потоци, засушил си реки непресеквали. Твой е денят, твоя и нощта. Ти си приготвил светлината и слънцето. Ти си поставил всичките предели по земята. Ти си направил лятото и зимата. Помни как врагът те е корил, Господи, и как безумни люди са хулили Твоето име. Не предавай на зверове душата на горголицата си. Не забравяй завинаги живота на Твоите немотни. Зачитай завета си, защото тъмните места на земята са пълни с жилища на насилие. Угнетеният да не се върне назад посрамен. Сиромахът и немотният да хвалят името Ти. Стани, Боже, защити своето дело. Помни как всеки ден безумният те укорява. Не забравяй гласът на противниците си. Размирството на онези, които се подигат против Тебе, постоянно се умножава. Амин.